Здравейте! Лакомство или пакост? В нощта на Хелоуин, когато падне мрак, излизаме навън, дори да ни е страх. Какъв е този шум? Кой се крие там? Някой страшен май задава се насам. О, не! Какво е това? Вампир! Виждате ли дългите ми зъби? Аз съм вампир! В нощта на Хелоуин, когато падне мрак, излизаме навън, дори да ни е страх. Какъв е този шум? Кой се крие там? Някой страшен май задава се насам.